Благодаря за всички вас, че си отделил от времето, от средствата, защото всяко нещо струва пари. Надявам се и тази година, макар че под 12-13 часа работен ден нямах да състоя допълнително това нещо. Силно ще се радвам, ако съм се справила. Благодаря още на всеки един от вас и силно се надявам и до година да се видим отново.